разликата между обикновеното хартиено портфолио и електронното портфолио? Разликата е значителна за страните в учебния процес. Електронното портфолио си служи с дигитални технологии, което позволява на този, който го разработва, да събира и организира като артефакти различни цифрови ресурси на многообразни носители – аудио, видео, графики и текстове. Предимствата на електронното портфолио са много. Създава се лесно. Съдържанието и документите могат да се променят и актуализират. Може да се споделя или да е персонално. Може да организирате и структурирате информацията според целите на портфолиото. Могат да се използват множество цифрови ресурси в различен формат. Развиват се електронните умения на преподавателите, подобряват се комуникационните им умения с използването на информационни технологии, усъвършенстват се уменията за създаване на цифрови ресурси и тяхното представяне. Всеки може да е дизайнер на своето професионално развитие. Електронното портфолио може да се променя и усъвършенства и визуализира чрез многообразие от начини, например 360 градуса видео на участие в конференция или представяне на разработено проучване. Едно от главните предимства на електронното портфолио е рефлексията за професионалното развитие. То може да служи за оценяване, за комуникация, за представяне или за консултиране. Учителят може да бъде иноватор чрез споделяне на иновативни модели и създаване на нови методи за преподаване, които да публикува в своето електронно портфолио.